Какво направи току-що? Поставих оръжието на мястото му. Защо? Защото и твоето е в кобура. Ей! Трябва да се борим при равни условия. И за какво? Ще ти дам търсената от теб възможност да убиеш закрилникът. Духът на истината, ръката на справедливостта. Страшното възмездие на небесния съдия. Ще ти дам възможност да убиеш ангела на смъртта. Унищожителя. Ще ти дам тази възможност. Не те разбирам. Ти си унищожителят. Да, аз съм. И ми даваш възможност да те убия? Да. Ако го желаеш толкова силно, колкото твърдиш в дадените интервюта, ако настояваш, че си готов да вдигнеш нечестивата си богохулна ръка срещу пратеника на Бога, дошъл на земята, за да изкорени тумора, който унищожава и съсипва човешкото общество, ако все още желаеш да убиеш унищожителя и да прекъснеш спасителното му дело, ще ти дам възможност да се опиташ да го спреш. Но помисли добре преди да го сториш. Дано Господ се смили над страдащите. Аз, най-низшия раб Божий, съм смирен изпълнител на волята му. Каквото върша е Божие дело. Твоите престъпления са дело на луд. Дело на болен и помрачен мозък. Затова ти предлагам да загърбиш лудостта и да се предадеш. Правосъдието ще прояви снисходителност. Няма да те пратят в затвора. Може би в някоя психиатрия до края на живота ти. Няма да споря с теб. Известно е, че никой пророк и пратеник на Бога не е тачен в собствената си родина. Дребнави и късогледи неверници и богохулниците, грешниците и невежите са слепи за апокалипсиса. Така и ти сега не можеш да разпознаеш мое лице. Новия апостол на Бога. И за това мислиш, че можеш да ме убиеш. Е, хайде опитай. Опитай се да ме убиеш, позволявам ти. Хайде, опитай. Опитай да ме убиеш, нали това искаш? Не се ли страхуваш? Не. Божията ръка ще бъде мой щит, за да видят и повярват онези, които още се съмняват, че аз съм ангелът на Бога, изпълнителят на заповедите му. Е, хайде, опитай. Опитай се да ме убиеш, какво чакаш? Мой закрилник и защитник. Никой не може да ме убие, против